Село Розово, 2014 година, България. Професорите Евгений Дайнов и Михаил Неделчев сме поканили, за да разберем какво става според тях, какво се случва. Аз загубих ума и дума в един момент, наблюдавайки. Какво въобще не може да се направи? Това е инцидент, единичен случай, някакво явление само в село Розово ли е, или по-розовяваме рязко? Добро утро. Добро утро. Това е наистина основният проблем. Дали това село е уникално в българското културно пространство? За съжаление не е. Вероятно още доста хора мислят така. Като мислят е смело казано, защото това едва ли са мисли. На мен ми е тъжно за тези хора. Те очевидно живеят в един враждебен свят. И въпросът е дали този свят им е внушен или те наистина го усещат като враждебен, наистина има някакви опасности около тях и така нататък. Много е тъжно да наблюдаваш една такава картина. Аз на същото основание мога да кажа, че пък не искам да живея с такъв българин, той е съсланеца. Не ми харесва. Ако тръгнем по тази логика, на мен тези хора, повечето от тях не ми харесват. И не ги възприемам като нормални българи. Колкото и да викат българи, аз бих могъл да ги чувствам като чужди. Това не е логика на днешното живеене. Днешният свят е отворен свят. Аз си спомням, примерно, на нашата улица Хан Аспарух в центъра на София, когато дойдоха хора, които им бяха заляти селата, когато се правеше язовир Сталин тогава. И си спомням как буржуазна София в абсолютния център, това са буржуазни къщи, помагаха на тези селени, за да се устроят, защото те беха настанени точно срещу нас в една къща, която беше ударена от бомбите. Тя беше стара еврейска къща, тези евреи се бяха изселили, къщата беше полуразрушена и по какъв начин ги обгрижи цялата махала. Значи, трябва ли аз, примерно, като софиянец, да кажа, ами аз пък не харесвам толкова много хора, които откъде ли не са дошли в София. Това не може да бъде мислене в 21 век по никакъв начин. Господин Дайнов, изненада ли ви случката Розово или не? Не ме е изненада, но ме разгневи, значи аз не реагирам така. Като Михаил Неделчев, аз не мисля какво ли има на тези хора, аз мисля за последствията. Те опозориха себе си. Село Розово е опозорено. Те не само опозориха себе си, те опозориха българската нация и лепнаха позория върху мен. Как? Аз съм част от тази нация. Аз съм част от същата нация, с този чистариец, който беше с веригата покрай врата, нали, който се бори за чиста България без чужденци. Но аз за това предупреждам от доста години, включително и в това студио. И включително съм призвал да се поемат всякакви видове отговорности от елитите, политиците и медиите. Предупреждавам, поне от 7-8 години в България се развива битов фашизъм автентичен, който на основата на ксенофобията, на омразата. И това се излива и се легитимира. Какво казаха тези хора в Розово? По телевизора казаха, че тия са едни лоши хора. След като цяла зима през всички студия на телевизиите, и вие си поемете отговорността, и вие сте опозорени. Минаха какви ли не фашисти да обясняват, че сирийците са канибали и ще ни взедат децата. Ами, ето ви резултата. Никой не поддържа нивото на цивилизованост. Може би и медиите надценяват част от обществото, че ще има пропускателна пропускливост и ще умеят хората да отсяват. Особено телевизиите легитимират. Онова, което до вчера се е знаело, че е неприлично да се говори, минавайки през телевизора, става прилично да се говори. То обаче минава през телевизора, защото минава през политици. Точно така. И политиците си имат своята отговорност, но пък всеки си поема само отговорността. Аз защо не допускам фашисти около себе си? Докъде може да стигне това, на което сме свидетели? До Русия. Ако не бъде спрян този фашизъм, който се надига в Русия, Путин любовно се отглеждаше фашизма и Русия е фашистска държава. Русия носи война, която е неизбежна. Както фашизма винаги носи война и насилие. Ако това не се спре, ако не се положат усилия за поддържане на минимум цивилизованост, този позор, който ни лепнаха розовчани,
ще се превърне в насилие. Тук имам въпрос. Защо не повикахте кметицата на Розово да се обяснява? Кметицата се обясни, имаше и в, тук да седи и да каже, репортажа. Ние сме чиста раса, ние не искаме мургави, тук циганя, България на три морета. Що не дойде тя да каже? Да я чуем. Кметицата имаше, между другото, тя присъства, тя обяснява, че да, тези хора не са опасни, но ако аз трябва да избирам на чия страна да застана, ще застана на страната на розовчани. Понеже всички закони. Добре, ето сега, слушайте, сега крайно внимателно и розовчани да слушат. И всички, които смятат, че Розово е българщината. Слушайте сега крайно внимателно. Имам 2 сирийки студентки в Нов български университет. Имам и либийци, имам и сомалийци, имам всякакви. Някои са бежанци, други не са. Имам 2 сирийки. Тези 2 сирийки си плащат таксата, идват на занятия, изпълняват си задачите, добре се представят на изпитите и не нарушават правилника на Нов български университет. Сега аз да ги изгоня, за да пазя България за българите. И това е същата история. Хората са си платили в Розово къщата, не са нарушили никакъв закон. Айде да изгоним България за българите. Кои са тези българи? Очевидно аз не съм. И не случайно се вплита и украинската тема тук в целия този... Естествено ли се вплита? Естествено се вплита. Естествено се вплита, защото на тези хора са им внушени точно путиновските кретении. Внушени са им всичките тези пропагандни клишета. Точно, че трябва да си живеят отделно чистите раси, чистите общности и така нататък. И в тяхното съзнание, там казват да дойдат, ако ще идват бежанци, да дойдат бежанки и то украинки. По-белички, може би по-белички, да, украинки, може би млади, хубави. Тоест има и един вулгарен сексистски момент в цялата тази история. И, в същия момент казват, страхуваме се от изнасилване. Да, и разбира се, но те са готови да изнасилват. Същите тези са готови да изнасилват, може би, украинките. Има тук един друг момент, че в тяхното съзнание, нали, украинките са източно православни. Ами конфликта в Украйна е между източно православни и други източно православни. Тоест, това, че някой е източно православен, не ти гарантира, че ти няма да влезеш в конфликт с него. В последна сметка. А искам да пуснем още един отказ. Какво се случи след прякото включване, което направи вчера Мария Милкова? Още малко и ще коментираме пак. Ами тези хора за мен не са хора, те нямат документи, те идват тъй. Ние не знаем сирийци ли са, убийци ли са, бомбаджи ли са, какви са. Виждаме какви атентати стават. Ние сме тук в такава зона, дето могат да гръмнат завод. Виждаме в Харманли как се посяга на млади майки с цел секс. Това са някакви хора с деца, има възрастен човек. Когато с деца, бе, ще ги изгоним, няма да допуснем да дадат. Те се тръгнаха по тяхното желание, не че ние си ги спадали. Значи тази държава се разтурва. Вие видяхте ли? България се разпада. Видяхте ли семейството? Кое семейство да видя? За какво да ги гледам? Аз да ги обичам, да ги прегръщам ли? Един кора додея. Как няма да се притеснявам, самичка съм оста. Къщичка. Там има война, това са бежанци. Каква война? Да се оправят? Никаква война няма. Там не могат да се оправят вътрешно самата държава. Казвате, че се страхувате и за вашите деца. Ами естествено, че се страхуваме. Добре, значи как ще дойде? Във вас ще дойде някой чужд човек, който въобще е от някаква чужда държава. И нали, вие познавате ли го този човек? Знаете ли какъв е този човек? Не един 17 на един път. Ако дойде някой да живее във вашия апартамент, вие доволна ли ще бъдете? Ма той не е във вашия апартамент, а в къща. Той е в България и в Розово. Село Розово. Колко пъти ви казах, че това е България и това е село Розово. Ако не бяха сирийски граждани, а бяха примерно англичани. Да. Да заповядат. Още трябва да добавите, защото ми се струва, че вашите мисли стоят на едно място изнесени така и те по никакъв начин не могат да достигнат до този искрен и автентичен, т.е. страх от чуждото. Очевидно е автентичен, но той е автентичен не, така да се каже, вътрешно. И той избирателно. Англичаните не са. Както каза и професор Дайнов, той е внушен. Ами, аз ще кажа директно името на тази депутатка Ташева. Тя говори чудовищни неща просто по телевизия. Защо не е съдът? Как тази Ташева не е съдена за насаждане на расова омраза? Кой трябва да е съден? Директно ми не знам. Кой трябва да е съди? Трябва да се самосизира. Значи аз съм слушал тази Ташева и просто съм бил ужасен, когато съм гледал излъчването на тази жена, която... Тези настроения резултат ли са от говора или говора и е резултат от тези настроения?
за да се хареса. Това са взаимно пораждащи се явления. Значи, както не може да се каже кокошката или яйцето, по същия начин не може да се каже... Тя е яйцето ли е или кокошката? Тя е и едното и другото. Тя е кокошка преди всичко. Но въпросът е, че тези внушения, те се тиражират, те се консолидират вътре в рамките на тази малка общност, която на всичкото отгоре да ги пита тези хора, да ги пита човек, те имат ли примерно свои близки, които са в момента на горбет някъде в чужбина. Значи, как те ще реагират Германия за германците. Хора, да, ако някъде там техните деца работят в Германия, в Испания или където иде, се отнасят по същия скотски начин, както те се отнасят. Предполагам, че ще ви кажат, като ги харесват толкова много тия семейства, защо не си ги вземете у вас в апартамента си? Значи, София е пълна с всякакви хора и това е абсолютно нормално. София се превръща в един мегаполис и това е чудесно. Абсолютно нормално, както и каза и професор Дайнов, нашия университет, Нов български университет, се намира съвсем редом с бежански център. Аз не съм, като изключим един-два случая, които съществувах, не съм чул за някакви напрежения. Напротив, нашите студенти имат програми, с които подпомагат тези хора, събират най-различни... Аз имам 4 бежанци в моите курсове. Защо? Защото Нов български университет, бидейки цивилизовано място, обяви следното. Приемаме като слушатели хора, които нямат пари да си плащат да бъдат пълноценни студенти. Бежанци, аз имам 4 до тук бежанци. От Мали, Чад, Конго, някакви такива много зловещи места, където има зловещи граждански войни. Макар да не са пълноценни студенти, накрая няма да получат диплома, те идват, те са много прилежни, идват, четат, учат и така нататък. Ние сме си пуснали в нашия университет такива хора, а изобщо това ти ще си пуснеш такъв човек в къщата не е разумен въпрос, защото германеца ще пита своя комшия, ти ще се пуснеш ли хора от България в къщата? Аз съм бил в Сирия. Обиколил съм цяла Сирия. С един прекрасен човек, Бог да го прости, Михаил Аид се казваше той. Той беше християнин. Беше превел, този сириец, беше превел 100 български книги, които част от тях имаха голям успех в Сирия. Нашите сънародници в Сирия са строили какво ли не, язовири, пътища и прочее. Те са популярни в Сирия. В Сирия да кажеш, че си българин е добро нещо. Независимо, не знам сега как се развили нещата след тази ужасна гражданска война, но в Сирия един много голям процент от хората са християни, източно православни. В Сирия се намират светилища на християнството. Там е единствените селища, където продължават хората да говорят на арамейски. Това е Малаула. Това са други центрове на Света Текла манастира и прочее. Какво говорят тези хора против сирийците? Продължение, много дълбока тема. Заключение от Евгений Дайнов и аз искам на финал да покажем и карикатурата от последна страница на вестник сега на Христо Комарнишки. Заключението е много лесно. Ако тези хора вярват, имат някакъв бог, аз не знам на кой бог се кланят, ако не са безбожници, тези хора би трябвало да знаят, че сториха тежък грях, който трябва да изкупуват от тук нататък, защото ако не го изкупят, те ще удари върху децата им. Те сториха грях и се носят последствията. Евгений Дайнов, Михаил Неделчев в коментар за събитието от село Розово. Тема с продължение. Благодаря ви за участие.